Здравейте, градинари! Здравейте! Очертава се един много дълъг уикенд с 3 почивни дни и ние ще свършим страшно много неща из нашата градина този път. Аз съм решила да мулчирам предимно днеска и утре. Имаме слама цяло ремарке, така че може. Да. Аз ще довърша повдигнатите лехи. Ще направим и няколко много интересни повдигнати лехи за краставици. Аз мислех да са като тези от тази страна, не знам дали се вижда, сега ще ви ги покажа, с малки продълговати лехички. Пени вика, що не ги направиш квадратни. Да, защото си ги представям като пирамидка нагоре за краставици. И мисля ги и ни изглежда много добре да бъдат квадратни този път. Да, за разнообразие. Така че ще го направим и това нещо. Това може би на края на клипа ще бъде. Ами, ти сега си ми обещал, нали, като дойдох ми каза, сега ще видиш тук как ще стане равно, няма да ти се вярва. Ще стане направо. Ще разкарам тази купчина, ужас. Направихме един така миналия път. Чай малко да говорим за дати, въпреки че клипа, това видео няма да го пускаме точно на тази дата. Днеска е 30 април. Да. На 23 април решихме да засадим малко домати. Ама от една страна да си направим малко експеримент, да видим дали ще замръзнат. А от друга страна, понеже имам страшно много раса този път, сложих, пикирах, жив и здрав е раса да се развива прекрасно. Имахме известно количество непикиран и него го сложихме и той замръзна. Сложихме го тук в градината и замръзна, но да, в градината. По принцип е по-хладно като място, но и тази пролет виждате, че е доста по-хладна и експериментът не проработи. Това е доматче. Почерняха, просто приключиха. Много... Значи в София примерно плюс 5 градуса някаква минимална температура, обаче тук си пада някаква зверска слана. Идваме в събота сутринта и на Бени майка и вика, тук сутринта имаше лед. На 20 и някой април, края на април. Така че с доматите нещата след 2 седмици. Не сега. Това е последната ли повдигната леха 3 на 1 метър, която правиме. Защото станаха цяла редичка
11 такива. И с това приключваме с този размер 3 на 1 метър. Ето е 3 на 1. И така от тук обаче до оградата ще направя няколко по-малки. Сега ще мисля за размера. Аз мисля са някакви по-тънички 50 на метър и половина за краставици, като тези горните ни за краставици. Албена казва да пробваме с квадратни. Ама сега ще го измисля. Айде не сега, след малко. Това е един слой, който го наричам влагозадържащ, за да бъде на дъното на лехата много мокро. Ето сега едно доказателство колко е мокро на дъното на лехата. Значи обърнете внимание на тревата, която ни предстои да мулчираме. Как там, където излиза от ръба на лехата, тревата е огромна, по средата не. Ето на това така ние на всичките лехи. Просто има достатъчно влажност на дъното на лехата. Каквато и нашата цел. Ти кога ще ми бойдисаш прашулката в червено, за да не си я губа постоянно по градината? Вместо да снимаш. Мога да я бойдисам в зелено. Хайде в кафяло по-добре. Добре. А тази трева, която расте, понеже ме питате какво я правиме, вече ще я махнем. Ето започнахме тук. Да си мулчираме с слама и кашони около лехите. Да, така ще не бъде по-ведро на лехите, няма да са задушени от... И на нас също така. Да. Да, трябва голяма мъка. Ти за да ме косиш ли? Да. Ага. Още малко последни напани по изравняване на терена и няколко по-малки повдигнати лехи за краставички след малко. Много добре става. Къде отида мотиката? А кафе ще правиш ли? Кафенце? Кафенце? Да, има и мъфинчета. Отивам. И така, няколко подигнати за краставички. 6 ги сметнах, което ще е доста интересно, защото ще бъдат с вертикални конструкции. Сега няма да ви показвам как сглобявам рамката, тя е супер елементарна. В едно от предните ни видеа ви показах как правя далеч по-сложна леха от дъски с тръбички тук за пръчки за лехи, ето тази леха. Тук тръбички няма да слагам по проста причина, че не мога да я покрия, защото ще имам вертикални конструкции. Не е много равна, ама тук няма да пълна с други парчети от дъски. Ще подложа нещо друго. Мрежата за кратици е най-важното нещо на дъното на лехата. Особено тук в тази част на градината не имат навика да роват.
Тази съм я купил от TIF Trading. Ще ви дам долу линк в описанието. Може да ползвате нашия промокод за отстъпка, който е Томатина. С главни букви на латиница. 10% отстъпка имаме от този онлайн магазин и ни позволиха да го споделим с вас. Имам още 2-3 чува от тази гранулирана птича торта, така че ще я сложа като слой между пръста. И слой пръст, малко от това нещо не пречи. Мирише лошо. Тук в тази последната пръст има малко треволяк. Значи го изчиста. Следни щрихи са запълването, разнасям я и след това ще сгуба вертикалната конструкция с мрежа за краставици. И това е лесната част. Една от най-лесните части. Сега ще закрепя тази рамка за лехата и тук ще сложа мрежа за краставици. Това ще го покажа след малко, като смятаме краставичките тук да са по края и да се катерат по мрежата, а пък по средата нещо, което търпи сянка без проблем. Айде да завия сега. Така.
Така, обаче в тази посока е стабилна, в тази обаче се клати по този начин. Затова сега ще монтирам по едни ето така летвички по-малки на кръст. То ще е една от тука и една от тука, което ще направи тази лехичка доста по-стабилна. Ако се наложи да стъпа в нея, няма страшно. Значи толкова лехи изгубих без чужда помощ, а точно е за това трябва някой да ви държи. Готово. Ето вече и е стабилна във всичките посоки. Не се поклаща и сега само остава мрежата за краставици да закача. Тя мрежата за краставици е клап. Така, мрежата за краставички взел съм на такава на метри 70 ширина, 2 метра ни е леката, прекрасна ширина, 20 метра съм си купил за тези лехички тук. Естествено Нортен, трябва да купувам някакви по-маркови неща за нашата градина, просто изкарат по-дълго време. Тая мрежичка, естествено от Ив Трейдинг, ще ви дам линк долу в описанието. Имам и промокод, който ползваме за 10% отстъпка. Ще ви го напиша и него, за да, ако решите да си поръчвате от тях, може да ползвате нашия промокод. Сега да видим как да я закачиме. Как да я закачиме? Лесно. Само да видим кое е 1,70 м. За мрежата си трябва двама души определено. Долен ръб. Че е долен със сигурност и че е ръб. И ще заковем този такер. Ще започна някъде от тук. Тя да видим. 10. Съм си заковал долния ръб. Трябва си намеря и горния ръб. Да, всъщност ще направя нещата ето по този начин. Първо я опъвам долу. То е доста лесно. В двата края кордата е двойна. Така че какво му се чуда толкова?
и сме готови. Значи, краставичките са катерливи растения. Засаждаме ги ето тук и те трябва да се катерят по мрежата. Има от другата страна по същия начин. Тук хубавото е, че слънцето изгрява оттам, залязва на там, т.е. до обяд те ще получават светлина, след обяд другите ще получават светлина, в смисъл повече светлина. Те светлина ще получават всички през цялото време. А пък тук по средата на лехата може да си засадим нещо, което не обича много светлина. Ето тук имаме достъп от всякъде по този начин направена мрежата. Значи краставици може да си берем отвънка, краставици може да си берем отвътре. Ето, 1 метър е достатъчно да може да се претегне и от двете страни да си вземем нещо, си наберем. Една прекрасна леха с вертикална конструкция. Много обичам вертикални конструкции, не знам дали ви казах. И това беше от нас за днес. Един много ползотворен уикенд. Ако видеото ви харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни, споделете с приятели в социалните мрежи и до нови срещи!